предаваше настроенията от гимнастическите зали по цял свят, във всеки български дом, в продължение на години. Личност безспорна и красноречива, най-достойната да ни преведе през тези 50 години българска художествена гимнастика. Българките вложиха толкова много в този спорт, че в няколко момента от неговото развитие през изминалите 50 години сами не знаеха колко напред са отишли. Първият път това стана през втората половина на 60-те години, вторият път в началото на 80-те премина, положението се задържа през целите 80-те години и се надявам, че сигурна съм, че ще има нов връх в това отношение. Летоброенето на художествената гимнастика в България започва на 7 октомври 1952 година, когато в Бургас 18 жени си оспорват първата титла на страната. Нейна носителка е Цветана Атанасова, студентка във ВИФ. Именно Институтът за физкултура оформя новия за България спорт, внесен от руски специалистки. След 11 години български отбор участва на международния турнир в Будапеща, признат по-късно за първото световно първенство. Още тогава имаме медалистка. Юлия Трашлиева е с бронз в многобоя. Шампионките от 50-те години на 20 век, Златка Пърлева, Юлия Трашлиева и Жулиета Шишманова, са първите треньорки със световни титли. Големият пробив идва през 1969 година на световното първенство във Варна, когато Мария Гигова и ансамбълът триумфират със златни отличия. Но симпатиите на света и особено на Запада са спечелени две години преди това в Копенхаген. Разширение топлината обръчи, наказание. Титлата на ансамбъла е отнета скандално. Като дете имам спомени от началото на 60-те години, доста смътни. Си спомням гимнастическата зала на стадион Васил Левски с хора, надвиснали като гроздове през балконите. Нямаше къде да се хвърли игла. Спомням си, че съм виждала самата Иванка Чакарова по трико, Цветана Атанасова, първата ни републиканска шампионка, Пепа Батова, която е просто жената слънце за нашето общество, като генерален секретар на федерацията, Маргарита Томова, Дарина Йосифова, малко по-късно, Юлия Ганчева, Елка Мичева, Мария Чеприянова, стожера на гимнастиката във Варна. Общо взето тези жени, които по-късно станаха треньорки и деятелки, мога да кажа, че съм ги виждала под ръка като гимнастички. Това, което си спомням, беше наелектризиращата атмосфера в залата. Просто хората идваха, за да гледат и се върнат.